Връщаме се отново в студиото на Prime Time. Няма риск изплащането на пенсии да спре след 10 юни. Това увери управителят на Националния осигурителен институт Ивайло Иванов. Според него под въпрос е само увеличението от 1 юли, ако няма удължен закон или нов бюджет. Има ли пари в държавата и кой може да ги харчи, разказва Георги Карамфилов. Представете си, че имате 57 милиарда лева в сметката. Но не можете да ги използвате. Ето това е държавата без бюджет. Юни месец, между 10 и 14, ние ще спреме да плащаме. Държавата няма да може да си плаща дори заплатите и пенсиите. А когато разходите надхвърлят приходите, опциите са две. Или намалявате разходите си, или осигурявате допълнителни доходи. Според служебната власт, събирането на данъците върви по план. Само че сметката пак не излиза. Тази висока събираемост не е достатъчно да осигури финансирането на ръста на разходите. В такъв случай режем разходите, само че и тук има условия. Не се пипат социални разходи или заплати. Ситуацията изглежда все по-объркваща. Не може един път да слушаме, че сме пред фалит, на другия път да слушаме, че не е така и че сме стабилни. Първите две политически сили вече си подсигуриха мнозинство в парламента. И в началото изглеждаше, че имат общи виждания за план сметката. Успяхме да излезем извън режима на обичайните политически наддавания, който отбелязваше подобен тип разговори до момента, и стигнахме до няколко общи виждания. После се оказа, че не е съвсем така. Голяма част от секторите, така наречената програма, беше под формата на булети в екселска таблица, заклинания, лозунги, шепоти. За да не блокира държавата, Народното събрание трябва да удължи още веднъж план сметката за миналата година, поне с месец. И след това в този времеви прозорец да приеме нов бюджет. И да се урежат някои инвестиции. Колко проекти, на каква стойност, в кое министерство, в коя община, на какъв етап е, има ли обществена поръчка? За да спасят държавата, депутатите трябва да действат бързо, защото след малко повече от две седмици държавата ще изпадне в патова ситуация. Пари има, но никой не може да ги използва. За Евронюс България, Георги Карамфилов.